ваша тематика, която трябваше да погледя може би по-рано, заради това сега поправям тази грешка. Отговорът на въпросът: ако искам да закупя биткоин, къде е правилното място, откъдето да го закупя? Веднъж като го закупя, как да го запазвам на сигурно място, на спокойно място, че няма да бъда хакнат, няма някой да ми вземе биткоините, няма да ги загубя, няма да се загубя паролата, например, и така нататък. Така че в този клип ще мина набързо през отговор на всички тези въпроси. До след малко. На въпросът откъде мога да закупя биткоин, има 1001 отговора. Това е листа с чуждестранните борси, които позволяват закупуване на криптовалути. Имаме Binance, Coinbase, Huobi, Opbit, Kraken, Bitfinex, KuCoin, Bitstamp, OKX, който наскоро влезе в новините, Bittrex. 1001 криптоборси има, не като да не съществуват. Вау, наистина се близо 1001. Така, но през годините има няколко борси, които са останали и никога не са били хаквани. Аз лично съм загубвал количество биткоин в BitGrail Exchange, който беше хакнат преди 3 години и загубих една значителна сума пари. Депозирах там биткоин, за да мога да закупя определен криптовалута, която в момента беше достъпна само там. От години съм клиент на Kraken. Това е сайтът на Kraken. Към всеки един от тези услуги, от тези борси и за всичко, за което ще говоря, ще има линк долу в описанието на клипа, така че вместо да гугълвате, скролвате до описанието и штракате там, за да сте сигурни, че попадате на правилното място. Kraken е първата фирма, за която искам да говоря, защото е екшенж, който от много години оперира, международен и като цяло комьюнитито го уважава и тъй като има окей такси, няма нито една лоша дума, която мога да кажа с чисто сърце за Kraken. Също така те са първият екшенж, който работи усърдно върху това да се развива и те са, ето тази новина от Medium, Kraken receives first ever banking license for CryptoBank. Значи разликата между тези екшенджове, които биват хаквани, тези, които не биват, общото е в това колко те натискат, колко те се развиват и колко сериозно гледат на бизнеса си. Kraken определено са една от тези фирми, които сериозно гледат на бизнеса си, искат да се развиват и да бъдат лидери в сферата. Така че ако искате да купите биткоин, Kraken би била първата ми рекомендация. Втората е Coinbase. Coinbase е в момента може би най-големият екшенж, особено във вид на daily trading volume, с други думи колко хора закупуват и продават криптовалути, оперират с редица криптовалути, както и Kraken. Ето една статия на тази тематика от 22 януари 2020. Exchange holds more Bitcoin than ever, as Coinbase wallets nears 1 million BTC. Те държат в техния джоб 1 милион биткоина, които са криптовалута на техните клиенти, но въпросът е, че това е една много сериозна фирма, която много сериозно гледа на сигурността, за да може да държи 1 милион биткоина без да бъде хаквана. Продължаваме напред. Binance. Binance също отскоро вече позволява закупуване на биткоин с пари от банкова сметка, с фиат или кредитни и дебитни карти, но преди това Binance беше разпознат като The King of Altcoins. Това е място, където отиваш, за да закупиш всичките шиткоини, които някога си мечтал да си закупиш. Само това ще кажа, Binance на 100% как да кажа, сериозен екшенж, който се ръководи от много опитни хора, най-бързо развиващи се екшенж и най-млад на фона на другите два, които споменах, но е без съмнение лидер в сферата. Продължаваме напред. Веднъж, като закупите криптовалута, биткоин или била друга, въпросът е, че имате два варианта. Или трябва да я държите на самия екшенж, на самата борса, откъдето сте закупили и да вярвате на тази фирма, че тя няма да фалира, че няма да се направи на хакната и да избяга с парите, че няма наистина да бъде хакната и тогава вече просто няма нищо какво да направи, защото видят хакнати и иззети ресурсите, ако са за 100, 200, 300, 500 милиона, какво могат да направят? Някои от тях биват застраховани, редица не се застраховат и заради това в момента препоръчвам само най-големите, тези, които биват наистина застраховани и са лидери в пазара и видимо се развиват постоянно и работят на това. Веднъж като имате криптовалути,
в криптосферата така наречения израз not your keys, not your coins. Това не случайно е така, защото всеки, нали, отново, аз лично съм потърпевш, загубил съм пари. Все наскоро KuCoin бяха хакнати, постоянно се случват хакове. Няма година без някоя борса да бъде хакната. Ethereum е напълно безплатен, пълно безплатен софтуер, програма, която я има и за Android devices, има и за компютър да се свалите, и в което може да си направите с няколко клика портфел и да си свалите от екшенджа, от борсата, да свалите криптовалутите на тази програма. Като, защо препоръчвам точно тази? Защото ако гугълнем Electrum Wallet Initial Release Date 2011 година. Биткоин е създаден 2009, това е програма от 2011 година, близо 10 години. Те са на пазара, това е много сериозна фирма извинявам се, това е Open Source проект, след малко ще минало там, това е много сериозен wallet, който вече 10 години съществува и тук съм си подготвил, отворил съм GitHub репото на Electrum Wallet и както виждаме в момента има отворени 775 ишута, има отворени 35 pull request-а. Какво означава това? Това означава, че към момента хората са описали, имат 775 проблема, което може да звучи лошо, че има толкова много проблеми, но не, това означава нещо много хубаво, това означава, че е много активно, че постоянно се променя. И ето тук виждаме последният къмит, последната промяна е от преди 1 час. Това е проект, който е на 10 години и въпреки това, старайки се да бъде up-to-date с най-новите неща, постоянно се програмира върху него, включително преди 1 час вече има промяна. 38 pull request означава, че хората вече са подготвили във вид на код промените, които трябва да бъдат добавени, само чакат да бъдат одобрени. Активно се гледа за проблеми и подобрения, които трябва да се направят. Активно се пише код и се мърчва. Само преди 1 час е последният мърч и не на последно място искам да спомена следното. Всичката тази активност означава, че има толкова много очи, които гледат върху кода и следят за има ли някакъв хак, има ли някаква дупка, има ли някой, който вкарва в кода нещо, което ще ви вземе криптовалутите. Когато толкова много хора, които не се познават от целия свят, гледат едно и също нещо, все някой ще хване, ако има някакъв проблем. Или ако някой се опита да вкара нали, милиша, се казва на английски, такъв проблемен код, който да е с цел да крашва. Другия вариант е да ни ползвате open source програма, ами някоя, която е платена, може и да е безплатна, но въпросът е, че е closed source, което означава, че кода се пише от фирма и само тя има достъп до този код и съответно вие трябва да се доверите на тази фирма, защото вие все пак там ще си слагате криптовалутите. Аз лично такова нещо не бих направил. Продължаваме напред към хардуер фейлите Ledger. Ето я и моята флашката на Ledger. Отваряме. Ето тук има един дисплей. Само за момент да я пусна. Хоп. Изписва се Ledger, питаме за моя пин код и след малко ще мина през какво точно е един хардуерен девайс. Един хардуерен девайс е специализиран, разбирате го като мини компютър, като малко електрическо устройство, което има само една функционалност и никаква друга. То запазва на себе си една парола, един криптографски private key, който използва за да сайнва транзакции. С други думи има една писалка и просто може да сайнва транзакции. Нищо друго не може да прави. С други думи, нехакаемо е устройството, защото ако някой пита, между другото, я ми кажи как точно сайнваш транзакциите, я ми дай private key, устройството не знае как да го направи. Устройството не казва как. Защото не е изпрограмирано да прави такова нещо. Докато вашия компютър може да бъде хакнат, могат да ви вземат криптовалутите, ако вие бъдете хакнати и хванете вирус, то тези флашки са направени по такъв начин, че те не могат да бъдат хаквани, особено дистанционно. През годините, като те съществуват от години, през годините се намирали някакви хакове, които са обвързани с много специфични умения, които изискват човек буквално хардуерно да пипа устройството, да го отвори, да върши тази жичка с ножичка и така нататък. Много трудно и много сложно, за да може да стигне по някакъв начин до все нещо да вземе, но така през годините, как да кажа, такива дупки, ако се появяват, се оправят на момента и винаги всички такива хакове са били обвързани с някой да ти вземе флашката, реалната флашка. Ако не притежават 1000 биткоина, за такива неща няма да се пресняте, защото хората с такива умения са много малко. Такива проблеми, когато се открият, постоянно се оправят и шансът вие да бъдете таргетирани минимален. На тази тема, какво става, ако загубите флашката? Нищо не става. Криптовалутите не са загубени, защото те са на блокчейна. Флашките работят по последния принцип, те ви дават едни 12 или 24 думи, които трябва да запишете някъде на сигурно място. След малко ще минем през това, къде може да ги запишете. Веднъж като имате тези 24 или 12 думи, флашката ви дава един пин код. И този пин код
ви позволява да влизате в флашката без да написвате отново тези думи. Ако някой ви открадне флашката, трябва да знае пин кода. Ако не го знае пин кода, след 3 опита флашката се самоизтрива. Вече да направиш 4-ти опит и вече да е верен, край. Флашката се самоизтрила и вече не помни къде точно на блокчейна ви са сторнати криптовалути. Така че мислята беше открадване на флашката не е никакъв проблем. Загубване на флашката не е никакъв проблем. Единственото нещо, което е важно е да пазите къде са думите. Като на тема защо да използвате флашка вместо просто една от тези програми. Отново, ако имате програмата, може да бъде хак на вашия компютър да ви вземат криптовалутите. И второто нещо е, че имате нужда достъп до компютъра. Докато една такава флашка, особено тази, която е NanoLedger X, тя има Bluetooth, вътре в нея има батерийка и съответно аз мога да се свържа с телефона и да направя транзакция през моят телефон, с защитата на флашката. И с други думи, една 100% сигурна транзакция. Рантов на тази тема, защо са нужни флашките, колко те са secure и така нататък. Ledger е първата флашка, която препоръчвам, защото аз лично използвам нея, от години използвам Ledger и съм ужасно доволен, до сега не съм имал никакви проблеми. В зависимост от това дали сте на бюджет или не, може да си купите X, която е ето тази, или S, която е ето тази. X е с малко по-голям дисплей, тежи малко повече, има вътре в нея батерия, заради това тежи. S съответно е по-малка, тежи по-малко и по-малко екранче и S може да съдържа до 10 мисля, че бяха криптовалути, докато X може да съдържа вътре в нея значително много по-голямо количество, ако имате различно количество ауткоини. Отново линка е долу под клипа. И последното нещо, което искам да мина през него е Trezor. Trezor е алтернативата, конкуренцията на Ledger и двете са абсолютно файн. Няма да сгрешите, която и да вземете. Нещо аз ползвам Ledger, защото просто ми хареса повече дизайна. Малка нормална флашка, мога да се сложа навсякъде и не се престявам за нея. Trezor ми е малко по-голям, малко по... Това е, което ще кажа. Ако минем през техният шоп, искам да покажа на тема съхраняване на думите. Това, което от Trezor продават е ето тези. Железни, те не са железни, стоманени плейтове, които може на тях да се напишат думите и после при пожар, при не знам си какво, думите са върху една такава стомана, която тя дори при пожар ще изгорят всичките мебели, къщата се срути, но стоманата ще остане, като се забърши и така нататък, ще може да се видят думите, буквите написани върху стоманата. Така че на тема съхраняване на думите. Лист хартия някъде под шкафа, варианте. Може да ги запишете дигитално някъде някой таблет, който няма достъп никога до интернет и никога не го пипа и само ви знаете пин кода за този таблет. Вариант е. Да ги помните. Вариант е, но наистина не го препоръчвам. Колкото и си мислите, примерно това никой няма го забрави и така нататък, има шанс да забрави, по-добре да не се рискува. И последен вариант е чисто и просто да разкъсате думите на част. Примерно аз държа 3 думи, дал съм на жена ми 3 думи, дал съм на онзи човек 3 думи и в крайна краща, когато се съберат всичките думи на едно място, тогава вече може да се събере достъпа до портфела. Това е най-сигурният, най-спокойният начин, но проблемът е, че вече сте зависими от други хора. Ако имате някакви въпроси на тази тематика, пишете долу като коментар. Ако някой ваш приятел се интересува от закупуване на криптовалути, може да му спратите този клип, в който минавам през най-сигурните борси, откъде да закупите и най-правилният начин в open source програма, къде да държите криптовалутите или един от тези платени, но висококачествени и много сигурни хардуерни устройства за съхраняване на криптовалути.